Отишли са американеца, китайца и българина при дявола. Дявола им вика, ще ударя 3 пъти с камшик, който гъкне, отива в ада. Който не гъкне, отива в рая. Първи американец. Дявол го пита, къв ще ти искаш? Американеца вика, скала. Ударил дявола скалата, скалата се разпаднала на парчета. После ударил американеца, гъкнал. А иде в ада. После китаеца. Дявол го пита, къв ще ти искаш? И китаеца вика, цял живот, бойни изкуства, на мен не ми трябва щит. Ударил го 3 пъти дявола здравата, китаеца нагъкнал. Отива в рая му вика дявола и китаеца се спрял. И дявол му вика, какво чакаш? Ай, отивай. И това... И китаеца вика, чакай, искам да вия българина, вика винаги как се измъквам. И дявола вика, добре, какъв ще ти искаш на българина? Българина вика, китаеца. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха!